Вие сте родени един друг, бе. Те са родени. Чакайте си, преречиш. Дай сега да се пречкаш, защото Те са родени. не ни голема, точно са му смали. Айде, супер. Прости, после моля ти се. И се моля. Коя? Нашия Френк. Не го чувам. А Френк will be friends, свали ли я? Friends will be friends. Живе тати? Да, не се ли чула? Не чувам. Абе, вие сте говорили дама, пречушвам. Ти къде си да те чувам въобще? Я тихо. Тебе бе какво? Сядате. О, чакай да изляза някъде, защото... Така. Какво настъпвам тук, бе? Вижте, бе, стъпи спокойно. Това беше друго. Ела му кура. Айде, Ела му кура. Саджа. Това ще я танцува танци. Сърцови израелски танци. Израелски ли? Сериозно? Те не са ли даш бе някакъв суп? И нямат нищо общо с това. Има да общо с... Значи, доста е... Само кажи Знам, всеки сега в мен да ходи. Еме, стига с толкова да правя, че аз съм го потерен. Знаеш как съм го потерен? Както мисля на най-голямото кафе. И сега в един ресторант. Искаме торта за рожден ден. И се качвам, не знам кой беше най-голямото. Не е това. Сега ме в Трни Орехи, ама страхотно заведение. Аз съм твой мат. Как си гледа, бе, мацки готини. То идва сервитора и казва какво ще. Знаеш колко е добър да ти си? Нали ракия или пегере? Или пегере? Пегере, какво ще че? Как са и аз така. Говорих съм жаргон вече. Да, и той казва, по-диска и гроза ракия. И беше много яко. И ние естествено пегере. Вие двамата сте родени за друг, бе. Знаете ли? Един за друг. Ама толкова децата си личи. На друго искате и не да изправим. Не гледай сега, имаш амбулани и такива А за така, къдрава. снимайте го и с друга жена, снимайте го и с друга жена. С къдрава коса. Носи приятел го вижда. Мен са го снимали много. Ти какво се държеше? Айде им. Ама това е... Лего или? Да. Защото снимайте го друга с друго пищи, аз съм била с него. Той те ревнува и така нататък. Айде, айде. Просто добър в танците. Ама те в танците се раждат някакви неща. Танците говорят за секса. Какви неща се раждат? Аз само се намесвам повече, защото няма нищо. Пиеш, бе. Младеж си диетка, просто си не мърда, разбираш. Бира. Това е бача. Бира е това. Той не мърда, просто аз Не, я разсъда как, че са Аз да направиш прехиязда път. Това да се натри да си пъстиш, нали? се държи Бира. От всякъде е бира. Катерих. Виж, че е рязала дома. Катерачка. Да, бе, салатник правя. Катерачка от всякъде. Опа!